Десетки родолюбиви русенци засвидетелстваха, че апостолът и делото му не са забравени. След отслужване на панихида, членове и симпатизанти на ВМРО и много граждани се събраха на площад Ханко Брат. Оттам с портрет на апостола, знамена и факли, шествието стигна до паметника на свободата. Народният представител Искрен Веселинов припомни заветите, оставени ни от Левски. Това е личността, която в най-чиста степен олицетворява българския дух. Това е човекът, който с скромните си сили, въоръжен само със своята идея и със своята вяра в силата на народа, тръгна на онези исторически обиколки, които покриха България с революционни комитети, които на практика заразиха българите с желание за свобода. С падане на колене и светени глави, русенци се поклониха пред делото на Васил Левски и положиха цветя пред паметника на свободата. Всички си пожелаха до година честването да бъде пред новоизградения паметник на апостола в Русе.